Здравейте, приятели! Никулден наближава, затова е време да си направим пълнен шаран. Ето и необходимите продукти. Ще ни трябва един шаран, около килограм и половина, който предварително съм почистила, измила, посолила и поляла с малко лимонов сок, като е престоял една нощ в хладилника. Ще ни трябват още лук, ще видим колко глави, лимон, орехи, олио, сол, черен пипер и този прекрасен розмарин, пресен, който мирише уникално и е от градината на моята свекърва. Да започваме. Първо си нарязваме лука на ситно, след няколко сълзи е готов и продължаваме с орехите, които ги блендираме, не много наситно, за да се усещат все пак. Загряваме си олиото, по принцип готвя с кокосово масло, но сега реших да използвам олио. И запърваме лука, докато стане прозрачен. И добавяме след това орехите. Разбъркваме всичко добре и пържим няколко минути. Добавяме си сол, черен пипер, малко магданоз и разбира се, добавяме и нашия пресен розмарин. След като плънката ни е готова, си пълним шарана, преместваме го в другата вичка върху кухненска хартия и го затваряме с клечки за зъби. След това си правим няколко разреза, в които поставяме няколко резенчета лимон и поливаме с сока на половин или един лимон. Малко олио и след това го увиваме в фолио. Слагаме го в предварително загрята фурна на 200 градуса за час. След час го отваряме да видим какво му е състоянието и го оставяме за още половин час без фолио, за да може да придобие вкусна коричка. Ето го и крайния резултат. Бон апети и честит празник! Бъдете здрави, щастливи и благословени!